Старт! Аз съм Явор Митков. Аз съм на 4 години от град. От България съм, от град Пазарджик. Това е моята колекция. Половината от картовете ще ви ги разказвам един по един. Това е Шериф. Той е полицейска, но само че не е само шериф, а е полицейски шериф. Това е Франческо Бернули. Той е Формула 1 и е с бяло, зелено, бяло, зелено, червено знаме. Това е Фин Макмисъл. Той изпълва всичко на лошите. Това е така се каже името. И той е като джип, но само че е по-голям. Това е светкавицата Макуин. Той е светкавица и е номер 95, първия финалист. Това е Джеф Корбет. Той е с спойлер и с неползваващо знаме. Това е... Как се казва, ето... Шарна. Така се бъде името му. Това е новата кола от магазина за Било. Луис Хамилтън. Луис Хамилтън е той. А това е последната кола е Мазерати. Той е дълга като на черешката на тортата. И той е Мазерати, само че няма картинка на черешката на тортата. Това е. Чао, чао!